Здравейте, аз съм Кристиан, а вие сте с Нецензурно. В днешния епизод ще реагираме на новото предложение от Лиана, което се казва Браво, Браво. Както винаги, няма да го коментираме много, както винаги се е заложила на нейния така добре познат екип, Биолчев и компания, както, нали, повечето от вас, ако сте запознати с Лиана като творец, последните няколко песни бяха по-меланхолични, по-така дип, ако мога да кажа. Например, Шамар е единственото нещо, което прави разлика, защото Шамар едновременно е типичен стил Лиана, едновременно и има по-така някакъв по-знаков момент. И сега от тизъра, който видях вчера, усещам и знам, че това ще е бърза песен. Колко бърза, не знам, може да е просто умерена, умерено бърза, много бърза, кючек, но от Лиана не вярвам. Но да, определено нямам търпение да видя и да чуя какво направила Лиана, така че нека видим и оценим Браво, Браво заедно. Имам чувството, че тази жена не мърда по никакъв начин на никъде от поне 10 години. Тя е една и съща. Уникална е. Виждал съм я и наживо. Просто нереална. Не знам как да се чувствам относно припева. Много ми е странен, ако мога да кажа. Песента леко ми напомня малко по-бърз вариант на Като хлапе, песни като Шамар. В смисъл, песента си е типичен стил Лиана и Биолчев. Нито е много бърза, нито е много бавна, нещо по-средата. Припева трябва да го чуя още няколко пъти даже, защото ми идва леко странен. Но определено е различна и за мен трудно смилаема песен. За масовия фен не знам. Браво, браво, влизаш здраво в сърцето, браво, браво.
визията, която видях току-що с вързаната коса на Кок и с очилата, много силно ми напомни на старата Лиана и на песента и видеото «Запознай се с мен», която песен ми беше толкова любима тогава, а видеото го гледах постоянно, наистина постоянно. И си мечтая всъщност да имам учителка като Лиана, но уви, мечтата ми не се сбъдна и всичките ми мечти бяха на 50+. Но късмет, това е положението. Много хубав вайб и емоция ми донесе този кадър, както и самото видео също. Лиана е просто безупречна. Добре, изгледахме видеото, чухме песента, сега знаете за какво е време, за обобщение. Като цяло песента е хубава, абсолютно типичен стил Лиана, но пък и това е нещо, което бих отправил като забележка към нея. Много подкрепям и съм много за и много уважавам това, че в такива времена, като днешните, тя е различна, тя е себе си и тя е каквато винаги е била до сега, не изневерява на стила си, не изневерява на екипа си. Но за мен лично винаги е хубаво малко разнообразие. Например, Лиана, най-силният и проект за мен, който и отива на 100%, и си я представим в такава стилистика винаги, това е песента Вудо, която тя представи, мисля, че след така няколко години, ако не сте лъжа, пауза, тя представи песента Вудо, която беше на Отско, и тази песен, както и Шамар, както и песента И мъжете, това са песни, които до ден днешен са ми татуирани на сърцето и аз ги обожавам и ги слушам почти постоянно. За мен песни като Вудо, песни като И мъжете са песни, които Лиана трябва да изпълнява и да пуска. За да може едновременно да си бъде Лиана, да е тя, да се отличава, да не е с всичко останало, и едновременно с това да бъде и комерциална, и хитова. И много силно се надявам един ден да чуем нещо, което да е, например, на Асенов, на Ганев, на Биолчев, ако щеш, но да е нещо типа на И мъжете, Шамар и така нататък. Много интересни песни правяха те преди години. Имаше една песен «Кой е той?» или «Кой?» Не знам как се казва, защото ще ви излъжа. Може би преди 7-8 години, ако не и 9, беше тази песен. Кой? Той? Не го познавам. Нещо такова беше. Но определено искам да я видя в малко по-различна светлина и да излезе от зоната и на комфорт. И се надявам един ден да го видя. Както излезе от зоната и на комфорт с Вудо, защото това беше клип и песен, която от Лиана не очаквах. Оценката, която поставям на този проект е 8 от 10. И се надявам видеото да ви е харесало. Ще очаквам вашите мнения всъщност за песента и за видеото. И вие какво мислите по темата, която досега коментирахме. И да, ако това видео ви е харесало, покажете ми го. Ако не ви е харесало, пак ми го покажете.
И ако искате да продължавате да виждате такива видеа от мен, може да се абонирате за канала ми, като цъкнете кабанката, за да ви излизат известия всеки път, когато кача ново видео. Благодаря ви, че гледахте, чао и ще се видим следващия път.